заглавие. Обикновено мисля, че авторите и издателите търсят по-красиви неща, а тук имаме един гипс. И опираме вече, идвам до това, защо е популярна Ана Волц на фона на огромната конкуренция в света и какво е характерно за нея, а и за гипс. Преди всичко тези книги от този род се четат наистина и от деца, могат да се четат и от деца, и от възрастни. Защото те са многопластови и в никакъв случай не са инфантилни. Една традиция, която е вече малко на изчезване, но дълго време властваше така у нас и непрекъснато децата, поне преди време, аз съм работила в детска редакция в телевизията, децата се считаха за нещо така инфантилно и всичко трябваше да бъде в духа на хахо-хихи. Тук имаме толкова теми, сериозни теми, безкрайно сериозни, и това е характерно въобще за цялата холандска литература. Поднасят се, третират се теми, които вълнуват обществото. И само един детайл, Ана Волц е дъщеря на един известен човек там, главен редактор на най-големия вестник, Волтер Волц. Най-големия вестник в Холандия, NRC Handelsblad. Това го казвам не защото там няма връзкарство. Казвам го, защото тя от малка е възпитана, бидейки дъщеря на такъв журналист и публицист, тя е възпитана с пулса на деня, с актуалните проблеми, а не с измишльотини или забавления. Но голямото изкуство е, че тези сериозни теми биват поднесени действително по един лек, добрия смисъл на думата, и достъпен начин и просто не се усещат. Аз ги казвам тук сега, но ако четете, никой няма да се замисли и няма да му бъде буквално поднесено: ето тук сега е темата за развода или за някакво явление. Просто с майсторството на тази млада писателка, че с изключителна лекота, просто по завуалиран начин тя успява да поднесе тези теми.